Здравейте. Много се извинявам, че ми нямаше дълго време, но сега искам да ви покажа една находка, която намерих на един битак в Париж. Това е много рядко оренде, което много трудно се намира. Те повечето този производител, ако се минеш от Париж, много трудно се намират чугунени такива, защото те произвеждат, нали, 1859 до 1972 година. Единственото разликата от цялото, което не е оригинално, е ножа. Той не е оригинален ножа, но всичко си е тук тип-топ. И другото нещо, което аз с изненада установих, че той има опции 2 в 1. В две различни позиции да се сложат ножа. И хубавото, че е тежко, има такива жлебове, които се заключват, да не се измъкне езика. Сега ще го махнем. Ето, тук има. Това няма с дълго, както на стенни. Те повечето са с така. Но френските са принцип са без ост. А това няма. Тя само има такива станали. Ето как изглежда. Аз ще го почистя и ще го пребоя дишам. Тук има малко ударено. Но това е за старо лято. Това е 30-те години. Другото сега, което ми беше станало интересно, че начинът, тук никъде нямаше маркировка. Но веднага разбрах, че е рендето. Сега тук. Втората част. Ето тук, което трябва да влиза. Тук, виждате ли? Е, това е много готино. Ето тук се заключва. И тук и така да започнат. Две в едно. И това поне ми спестява много пари да купа ново ренде. Защото има и такова ренде на верите, ще ме струва около 800 лева с доставката. Но това нещо купих за смешни пари, за 10 евро. Колкото и да не ви се вярва, там на Питака в Париж можете да си намерите изгодни предложения. Тук имаше нараняване такива, но те не са сериозни. Това ще го изшлайфам. Има тук там язвички. Но те не са дълбоки, кой не е колко. Но си е доста тежко. Аз ще му почистя дръжката. Какво друго му трябва? Нищо. Но аз мислех още да го почистя с песък от строй и да го бедисам или в златисто жълто, или в с меден цвят. Не знам просто. Още се чудех какъв те е цвета. Дали да бъде такъв, какъвто съм направил на другото ренде, да е такова, с златище цвят, това си е истинска мешанка ви. Другото, само да го потърся, ето това пак е купено в битака. То беше боядисано в зелен цвят. Махнах му зеления цвят, боядисах такова в медния. И това му оправих дръжката, беше се спукало на две места. И аз го залепих и после го запълних с восък. Тези отвътре. И с малко силикон. Но интересно, че тук не се завива дръжката с резба, тя отгоре се слага направо. А тук не знам как ще протече реставрацията. Но мисля да бъде в този цвят. Как го направя? Или това да бъде с медно, това да бъде с златисти цвят. А това без цветни да ги направя дръжките, защото така е по-интересно, с така по-светло. Ама поне единственото българа, което съм несъл. Те повечето рендета на този за производител са изцяло дървени. Те са профили за дограма, за врати, за мебели, даже имат и специални рендета за изработка на бастуни.
Не мате там. Сега ще тази фирма произвежда пълноценно абсолютно всичко тип видове телета и рендета. Обаче не знам как не са се наложили на пазара. И просто се закрили фирмата 72 година. И почти нищо не е запазено или оцеляло от техните продукти. Не знам защо. Обаче може да бъде конкурент на Стенли. Нямам си идея защо. Но няма значение, това вече е минала история. Тук той не го затачил като хората. Не знам кой. Сега ще видя дали има инициали някакви. Аз купих и доста интересни неща в парижки битак. Има там на пазара на Балхите, на Порт Бангс и на други места. Я да видим тук. Той е късо. Чак само да видим тук. Дали не го е отрязал. Бе, не знам, но тук има някакви следи, явно е отрязано. Аз ще видим. Защото нещо тук ми се вижда, че е криво това. Отрязано, няма значение. Я да видим тук. Има някакви странни наранявания, но няма инициали. Защото това е обикновен нож. Малко сложим така. Дей, тук има с тези връзките. Интересно направено. Но някак си изглежда стабилно. Въпреки, че това сякаш хлопа. Има луфт някакъв, а той тук е така. А това никога не ми е пречило на работата. Просто някой го е изкривил, защото се опира в винта. Както да е, няма значение. Едва ми харесва, че тук има стопери. Супер. Остана само да го почистя на песок с и да го поядисам и да го покажа как съм го направил. Сега и нещо друго. В канала ми няма вече да има много да инструменти. Нали след лета, защото аз ще се занимавам с реставрация и по-скоро ще показвам реставрацията по какъв начин се протичат било за мебели и за инструменти. Та и по-скоро ще е специализиран канала. Сега става да видим тук. Защото трябва с друг тип отвертка да го отворя това нещо. Да, има интересно завинкване има тук. Добре. Ами това е за сега от мене. Сега ще ви оставя и да погледате и другите клипове, които ще кача след време. Това е от мене. Чао, чао.